Здравейте, мили мои, с мен в днешния неделен ден. Днес съм решила да ви представя моята пълнозърнеста питка с лучен крем. И честно да ви кажа, ако останете до края, ще получите не само рецепта, а и безплатно шоу с тесто, масло и малко неделна лудост. Поглеждам върху написаната си рецепта, която може да откриете в биото, заедно с още рецепти. И се залавям с това да разполови около 25 грама прясна мая. Прибавям и 300 мл вода и започвам с ръце да намачквам маята във водата. Да, точно така. Терапия за нерви, но в кухнята. Вече в горещата касерола си разтопявам около 50 грама масло и внимавам да не загори, защото всички знаем как мирише изгорялото масло. На разочарование. Дръпвам си я настрани и продължавам с една супена лъжица мед, която прибавям към водата и маята. Разбърквам много добре. Буквално не искам и една капка да губи от меда. Тук нищо не се пилее. Една супена лъжица сол разбърквам и добавям разтопеното вече масло. Идва ред и на 500 грама пълнозърнесто брашно, което започвам доста усилено да пресявам. И ви оставям да се насладите на шоуто, което предстои. Това ще е дълго мъчение. Така, това нещо прецакало ли се? Какво се е случило? Това може да не го снимаш вече, нали си го снимал веднъж? Сериозен базик, бе? След началото на шоуто преминаваме към умесването. В набрашнена чиния поставям тестото да втаса минимум 1 час, покрито с кърпа, за да не настине. Да, и тестото има чувства. Уверете се, че от всички страни е добре завито. През това време се заемам с приготвянето на лучения крем. В касеролата, която вече видяхте, си разтопявам малко повече от 50 грама масло. Докато то се разтопява, си нарязвам червения лук на тънки полумесеци, защото днес сме и малко артисти. Веднага след това го прехвърлям при разтопеното масло. Разбърквам и нека шоуто продължи. Това никой не го вижда. След като вече се е задушил, си прибавям и 100 мл течна сметана. Овкусявам със сол и черен пипер. Разбърквам добре и го похлупвам за около 2-3 минути да покъкри. Време е пък за това време аз да си сипя една газирана вода, да ви дам едно подобаващо на здраве и хайде в блендера за една гладка консистенция. Тук идва момента за възтъчения тахан. Вие слагате една равна чайна лъжичка, а аз тук прекалявам с една супена, поради простата причина, че харесвам крема доста по-сладък и защото в тази кухня мерим с душа. Отново включвам блендера. Може би и прекалено драматично. Изсипвам крема в купичка и се залавям с оформянето на тестото, че да стане една питка, търкаляща се към фурната. Хей ръчички, хей ги две, тесто сме си решили да месим днес. Вече е прехвърлена върху хартията за печене и тавата, доволно с допълнително разтопено масло, си я намазвам с четка. И препоръчвам преди фурната да я оставите за около 15 минути да си почине, защото и тя, като нас, има нужда от малко спокойствие преди големия момент. Поставяме в предварително загрята фурна на 180 градуса, докато постигнем златиста коричка. От онези, които карат съседите да надничат какво се пече. Изваждаме от фурната вече готова и какво? Време е за едно адски горещо отчупване и опитване. Оставям моята физиономия да ви говори и да ви кажа само едно. Гответе се през неделя отново да сте с мен, защото интересното тепърва предстои.